Исторически ден за отношенията между България и Македония. В Скопие премиерите Бойко Борисов и Зоран Заев подписаха договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество. Българската делегация, водена от министър-председателя, бе посрещната във владата с най-високи държавни почести. Република България и Република Македония направиха историческа стъпка заедно напред, обявиха след като положиха подписите си под документа Борисов и Заев. Можеше ли да не подпишеме такъв договор? Можеш. Години наред не е подписан. Затова искам да поздравя и премиера Заев, външните министри и екипите им. Работиха няколко месеца изключително активно, за да имаме подписания днес договор с толкова хубавото име добросъседство. Този договор има смисъл, защото показва на Европейския съюз, че в размирните Балкани, които само преди 20 години бяха толкова кръвопролитни, такива нещастия на десетки хиляди хора се случиха. И вие ще видите и сега реакцията в Европейския съюз след този договор. Тя ще бъде положителна, защото не знам дали е за първи път, но между две държави, без модератори, без посредници, без някой да ни напътства, сме стигнали до извода, че мира, дружбата и добросъседството е по-важно от всичко останало. Дали сме си сметка, че това ще остави младите хора на Балканите, това ще вдигне конкурентоспособността, това ще ни направи силни, независими и значими. Не случайно хората са казали, гледайки назад, ще се спънеш, ще паднеш. Затова ние решихме да гледаме напред и аз съм убеден, че след 10 години резултатите от днешната среща ще бъдат видни и за двете държави. Подпишуванието на договорът за приятелство, добросъседство и соработка помеѓу Македонија и Бугарија покажува дека таму каде што има политичка волја и идеја за прогрес, прашањата ќе се решат. Република Македонија и Република Бугарија направија историски чекор напред. Заедно го поставивме минатото како темел на еднината, со тоа отворивме пат за стабилност и развој за двете држави и за Балканскиот регион. Затворивме прашање со кое недвосмислено го трасиравме патот на пријателството, добрососедството и соработката меѓу нашите две земји. Овој договор е взаемен успех, но и взаемен придонес кон политичка стабилизација и во државите, и на регионот на кој што припаѓаме. Овој успех нека биде идеја, пример, модел за соработка за регионот и пошироко. Премиерот Борисов подчерта, че договорот е приветстван од Европейската комисија, защото открива пътја за евроатлантическата интеграција на Македонија и на целите Западни Балкани. На вниманието на Европейския съюз стоят Балканите вече. И в следващите по 6 месеца, както ги изреди, имаме редкия шанс Черноморския регион, Дунавската стратегия, Берлинския процес, разширяването на Балканите в рамките на 2 години да стои на вниманието на целия съюз. Така че не бих се връщал за компромиси, защото договор нямаше да се подпише, ако не беше и куража на колегата Заев. За нас
Този договор е пожелателен, важен, даваш тон пред Европа за това, че можем да бъдем действително добросъседи. А колегите пък трябва много усилено и бързо да върват по пътя на Европейския съюз и НАТО. Я знам дека мојот другар и колега Бойко Борисов се со искрена намера да помогне на Република Македонија во процесот на евроатлантските интеграции, заради тоа што, како што рековме, за нас нема алтернатива освен Европската унија и НАТО. И знам дека се радува што Бугарија ќе биде председател со Европската унија и ќе председава од 1 јануари, секако со една од намерите да токму ваквите пораки и дух бидат вградени во програмата на председателствувањето со Бугарија. И затоа сум радосен и треба да биде радосен и мојот народ и Република Македонија. Въпреки че в Македония безспорно има сили, които са против историческия договор, церемонията премина без напрежение. Провокацията бе отправена от един от македонските журналисти, който попита Борисов и Заев защо ще отпразнуват на 2 август заедно годишнината от Илинденско-Преображенското въстание. Господине Борисов, защо моравте баш националниот ден да го славите заедно со Македонија? Ние не сме иста държава. Кой национален ден? Чакай, че не те разбирам. Илинден. Защото празниците са общи. Що да не ги празнуваме? Да се сбиеме тогава, ако искате. Да покажем, че сме и да сме на Балканите в това отношение години наред. Правили това нещо? Много пъти сме се сбили. И всички сме велики. Велика България, Велика Албания, Велика Сърбия, Велика Македония. Всички сме велики. И от войните я докарахме Балканите да са най-бедното и най-изостаналото място на Европа. Ако искате да се върнем назад, ние с колегата искаме да вървим и да достигнем равнищата на Германия, Австрия, Франция, Холандия. Там искаме да отидем. И това е празник, който и ние обичаме. Извинявайте, че го празнуваме. На официалната церемония бе подписан също меморандум за разбирателство между Министерствата на транспорта на двете страни. 250 милиона евро са заложени в проекта за изграждане на ЖП линията София-Скопие, транспортният коридор номер 8, е връзката, която съединява целите Балкани, обясни Борисов. Подписан бе и меморандум за сътрудничество в областта на енергетиката, според който ще се проучват възможностите за развитие на нова директна връзка между газовите системи на двете страни. По този начин Скопие ще има възможност да купува природен газ директно от хъба Балкан.